Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. На днешното си редовно заседание Министерския съвет трябва да вземе решение да влязат ли в сила предложените от министъра на здравеопазването по-строги мерки за справяне с коронакризата. Затваряне на магазини и молове, преустановяване на присъствените занятия в училища и университети, както и затваряне на ресторанти и кафенета са сред предвидените ограничения, които трябва да влязат в сила от петък. Представителите на бизнеса вече реагираха срещу ограниченията. Поискаха компенсации и мораториум върху кредитите. От спортните среди също изразиха недоволство от прекратяването на всички спортни събития. 4382 са новите случаи на коронавирус при направени 10474 PCR теста. Положителните проби са близо 42% от изследваните. 6365 пациенти с коронавируса настанени в болница, 392 в интензивно отделение. Излекувани през последното денонощие са 1876 души, починали са 157. В София, Пловдив и Варна отново са градовете с най-много новозаразени, съответно с 880, 458 и 365 случая. Депутатите гласуват окончателно бюджета за следващата година. Вчера приеха закона за бюджета на Държавното обществено осигуряване. Той е с рекордно висок дефицит от над 6 милиарда лева. Основната причина е увеличението на плащанията за пенсиите. От 1 юли пенсиите ще бъдат увеличени с 5 на 100 по швейцарското правило. Изключения са минималната пенсия, която става 300 лева, и максималната, която ще достигне 1440 лева, но от 1 януари. Освен това, от нова година се увеличава минималният осигурителен доход на 650 лева, колкото става минималната работна заплата. Опозицията възрази срещу бюджета, защото според тях той не гарантира реформи и справедливост. Текстовете на закона бяха защитени от социалния министър Деница Сачева след приемането на бюджета. По думите и с него се заздравява пенсионния модел, както и се гарантира, че повече пари ще останат у хората. По-лек режим по празниците в части от Европа, британският премиер Борис Джонсън обяви, че около Коледа ще бъде позволено събирането на до 3 семейства. Ще отворят и част от магазините, които вече няколко седмици не работят. Отхлабване на мерките ще има и във Франция. В обращение към нацията президентът Емануел Макрон заяви, че строгата карантина е дала добри резултати. Ето защо от събота се възобновяват някои дейности. Ще отворят магазините, театрите и кината. Заведенията обаче ще заработят едва в края на януари. Ваксината срещу COVID-19 ще бъде достъпна в началото на декември, но няма да бъде задължителна. Тази вечер се обръщам към вас, за да ви кажа, че трябва да продължаваме усилията си. Какви са нашите цели? Да спасяваме възможно най-много хора, да овладеем епидемията, като вземем предвид и другите болни, изолацията на някои хора, икономиката и това, което изпълва живота, образованието, културата, спорта, изкуството ни да живеем. А в Съединените щати избраният за президент Джо Байден вече ще има достъп до секретна информация. Това стана възможно, след като вчера от Белия дом официално задействаха процеса по преход във властта. Демократът даде заявка и че е готов за среща с действащия президент Доналд Тръмп. Байден обяви, че членовете на бъдещата си администрация подчерта, че достигането на ваксината срещу коронавируса до възможно най-много американски граждани ще бъде приоритет за него. Най-добрият инфекционист Фаучи, който сега работи с Тръмп, и заяви желание да остане и в екипа на следващия президент. Още е проверена информация, ще откриете на сайта на БНТ. Остана да разберем и какво ще бъде времето тези дни от Влади Ковачев. Добро утро! Добро утро! За сега тази сутрин започваме със студено време деня в много райони с отрицателни температури. Следобед ще бъде предимно слънчево, но в близките часове ще бъде мъгливо в отделни райони. Да чуем подробностите.
добро утро с прогнозата за времето. Студено е тази сутрин. В повечето райони минималните температури са отрицателни. На места в низините и на морския бряг видимостта в близките часове ще остане намалена. В останалата част от страната ще бъде безоблачно и почти тихо, а след обяд в повечето райони предимно слънчево. Максималните температури ще са между 7 и 12 градуса, в София около 9 градуса. Планините също ще преобладава слънчево време, но преди обяд на места ще бъде мъгливо. Максималните температури по високите върхове ще бъдат около минус 3-4 градуса. В курортите от около градус на Алеко, 6-7 в Пампорово и Боровец, до около 8 градуса в Банско. Ще духа умерен североизточен вятър. Област от високо атмосферно налягане, която ще определя през следващите дни времето на Балканите, включително и у нас, ще бъде причина за все по-гъстите и трайни мъгли. Предупреждение за опасно намалена видимост е в сила днес в северозападните части от полуострова, където ще има и превалявания. Облачно на много места с валежи от дъжд ще бъде на Пиренейския полуостров, на Британските острови, както и в прибалтийските страни. Сняг ще вали в северните райони на Скандинавския полуостров, както и в по-голямата част от Европейска Русия. В дните до края на седмицата у нас в планинските райони ще бъде слънчево и ще се затопля. В равнината част от страната сутрин на много места ще е мъгливо или с ниска облачност, но през деня в повечето райони видимостта ще се подобрява, облачността ще се разкъсва и намалява до слънчево време. Минималните температури ще са близки до нулата, дневните ще са в широки граници от 5-6 градуса на местата с по-трайни мъгли до 10-14 градуса на местата с повече слънчеви часове. В неделя облачността ще се увеличава, повишава се и вероятността за валежи. Това е прогнозата за времето. Сега обратно към Христина Христова.